До гробницата на братя Христо и Евлоги Георгиеви се намираме. А това е всъщност дело. Самата гробница е по проект, направен от румънския архитект Ион Минко. А това е основоположника на румънската архитектура. Университета по архитектура в Букурещ носи името на Ион Минко. Гробницата представлява всъщност самия гроб е някъде на около 3 метра под земята. Отгоре има нещо като капела направено, с хубави картини е имало, но бяха унищожени. И има сега, както вижда тук, нали, облицовка от бронз. На четиртях ъгъла са поставени четиртях статуи на четиртях евангелисти. Иоанн, Лука, Марко и Матей. До статуите, и те са от бронз, те са направени от известния румънски, от немски произход, Фриц Шторк. А до самите статуи е имало по две огромни свещи, също от бронз. И свещите, за съжаление, са изчезнали. Изглежда, че някои кръци са ги оценили. И най-интересното е, че покрива на надгробния паметник има на покрива има звездички с шестоъгълни звездички. Символ на богатство. Това е много интересно. И сега навсякъде, ако забележите, има румънското Че и Е. Христо, казват те вместо Христо, и Е Евлоги. И после там, нали, дават и също на румънски, понеже тук, нали, те са погребани в румънски гробища, всичко с румънски език. Вътре на четиритях страни на самата гробница също има от бронз текст. Религиозен текст, аз се старая да преведа, значи и му изгря на него истинската светлина. Не знам дали преведох правилно и отговаря на изискванията на религията. Братята развиха хубава търговия в Румъния и им провървя не само търговия, но те развиват и земеделска работа. Собственици са на огромни чифлици, хиляди декара в южната част на Румъния, в окразите, днешните окрази Илфов, Гюргево, Телеорман и Олт. Тези чифлици те ги отстъпват главно на местните кметства. Подарява ги Евлоги Георгиев. А освен тези дарения, те дариха огромни суми пари на румънската и на българската държава. Известно е, че те са дали пари за построяване на Букурещския университет, на Атенеол Румън, а това е концертната зала на град Букурещ. Тази зала е подобна на тази в Париж, за Румъния и, разбира се, и на различни други, как да им кажа така, болници са отпуснали пари и другаде. За България известно са отпуснаха пари да се построи Софийския университет Климент Охридски, също така за Карлово, откъдето са те родом от Карлово, отпуснаха пари за построяване там на завод,
кой завод да носи името на братята Христо Евлогий Георгиеви или Евлогий Христо Георгиев, гимназия Евлогий Христо Георгиеви и други големи също така дарения са направили. Завещанието ни е разполагам с него. То е на румънски език, но има го и преведено и на български.